Мой гост е доцент Момчил Дойчев, политолог, преподавател в Новия български университет. И така, днешната ви конференция, която организирахте в Софийския университет, е посветена на хибридната война. Какво всъщност вие обяснихте? Имало е много студенти, нали? Да, точно така. Това беше радостно, че за първи път присъствам на такава силна научна конференция, в която бяха очертани толкова широко, всеобхватно и в дълбочина проблемите, които е изправена България, и на нея присъстваха действително и много студенти, което е радостно. Всъщност, какво представлява точно хибридната война срещу България? Защо в това заглавие вие казвате мит или реалност? Защото все още, ако погледнем дори действията на сегашния български политически елит, в хибридна война не съществува. Сякаш тези заплахи, тези трудности, които непрекъснато се очертават в нашия живот и които са с един източник, конкретен източник, именно Москва, нашите политически ръководители недооценяват заплахите, недооценяват това, че България все повече институциите вземат решения, които са в ущърб на евроатлантическата природа на България и фактически обслужват интересите на евразийската неототалитарна, направо бих казал, Москва. Това е само по себе си заплаха. Самия факт, че медиите и управляващия елит, включително и така наречената опозиция в днешното Народно събрание, не коментират хибридните заплахи, смятат, че това е някакъв мит, отричат изобщо намеса на Русия във вътрешните работи на България. Самото това е само по себе си показателно и доказателство за това, че съществува хибридни заплахи, че съществува хибридна война против българските държавни институции. Доцент Дойчев, това е, как да кажа, опосредствено доказателство, да, което вие да. В днешната конференция... Но в нашата конференция вече бяха дадени и конкретните доказателства. Например? За това. Първо ще започна с изключително компетентното и насочено към реалната политическа практика изказване, доклад, прелиминарен доклад на президента Плевнелиев, който посочи десетки примери за въздействие, например, в съседните, първо на съседните на България страни, като Черна гора, като Македония, като Сърбия, като Босна и Херцеговина, с конкретни данни. След това даде доста примери по време на президентството, как неговото президентство, как действа Русия, как оказва натиск. Например, кибератаките. Например, той посочи по-специално кибератаките срещу България по време на инициирания от президента Росен Плевнелиев референдум за електронното гласуване, който по тази причина знаете, че се провали. Освен това, той даде много примери, включително и с начина, по който всъщност се създават в България паравоенни формирования, например така наречената ВНО Шипка, Васил Левски, които са създадени, той показа, например, че те са създадени от сръбското разузнаване в България с подкрепа на руското разузнаване и те работят против България, тренират такива бойци, които утре може да извършат държавен преврат, а на това държавен преврат. Общо взето публиката ги гледа с лека да, наистина, ирония, защото ни това са бивши старшини или някакви бивши военни, старшини, които не са се изявявали. Разбира се, те са смехотворни от гледна точка на това, което смятат да направят, но за съжаление наблюдаваме, че голяма част от младата публика е омагьосана, бих казал, направо тази национал-популистска риторика, която те имат. И факт е, че националистическите популистски сили в българския парламент в известен смисъл диктуват българската политика, а именно те са продукт на московската хибридна война, най-вече, защото защитават преди всичко руските, а не българските национални интереси. И затова той, президентът Плевнелиев, каза, че те не са патриоти, а всъщност техният национализъм е чужд на България. Дадено бяха и доста примери за това как беше осъществен този метеж срещу
първото правителство на Бойко Борисов. Конкретни данни за това как в медиите, по-специално един от основните медии, Вестник Труд, беше показан един футболен запалянко от агитката на Локомотив Пловдив, окървавен целия, който искаше да покаже, че вече това правителство е окървавило справедливия народен протест, а всъщност той е бил финансиран от сега един олигарх, който е в Белград, именно Цветан Василев. И дадено бяха изключително много такива примери, които показват, че въпреки така оперетъчния характер, както може да си помислим за тези паравоенни формирания, все пак те могат да изиграят роля, защото след това в други доклади, да кажем, на Иван Костов беше и на други, и на професор Тагарев, на бившия министър Шаламанов, на бившия министър на отбраната Николай Ненчев, беше показано, например, че такива едни формирования в настоящата ситуация, в много малък, по-малък обем, да кажем, от 100 000 души, но да кажем едно 2-3 000 души са достатъчни, за да предизвикат такива безредици, които да доведат до падане на правителството. И това много лесно може да се организира, като естествено парите идват от заинтересованите центрове. Отразено ли в тези доклади, които се приемат всяка година за националната сигурност, които се правят от ДАНС? Беше споменато доклада на ДАНС, че там, въпреки че конкретно не са споменати откъде идват тези заплахи, но всички тези заплахи, тези трудности бяха в този доклад са споменати. Лошото е, че политическия елит се държи сякаш ДАНС не си е свършил работата, изобщо не е показал. Т.е. за контрразузнаването е останало да ползват тези доклади, докато те не стигат до широката публика, за да осъзнае българския народ чрез медиите си, че има реално хибридна война против европейска България. По-интересното е друго, което мисля, че е било казано от бившия министър-председател Иван Костов, за това, че в България всъщност в цялата гарнитура на властта, президент, народно събрание, правителство, доминират, да го наречем, прокремълските партии. Което, и доколкото разбрах, има реакции на Атлантическия съвет по повод, аз вчера пуснах и зрителите чуха записа на президента Радев, да се пази радио тишина по повод избора на новия боен самолет. Наистина, участниците в днешната конференция показаха заплахата от една такава радиотишина, защото тя означава, според мен поне, да се запази мълчание, за да може политическото задкулисие на тъмно, без знанието на българския народ, без никакъв експертен анализ, да вземе решение за Грипен, който е руското желание. Не е точно така, защото какво означава специално пък за Грипен и за F-16 този дебат, дори и в това студио, постоянно върви. Да, но във вашето студио върви. Не, навсякъде върви. Не е имало затъмнение за това. Но какво значи да мълчим от сега нататък? Това значи затъмнение. В рамките на една седмица. Просто опасенията са и на президента Плевнелиев и на другите участници в днешната дискусия, че вече решението е взето на тъмно и просто това решение трябва да бъде политическо, защото то не е въпрос само на експертно мнение. А политическото решение, за да бъде взето правилно, трябва да се претеглят всички възможности и вероятности, свързани с мястото на България в евроатлантическото семейство. Тоест политическо решение с геополитически залог. Разбира се, все пак Швеция не е член на НАТО, докато. Не, това няма никакъв проблем. В това... А всички наши съюзници наоколо, всички са F-16. Нали? Това е наистина аргумент вече. И освен това, това, което предлага, доколкото знаем все пак, американската страна е много по-изгодно, отколкото този, така да каже, бутиков самолет Грипен, който се ползва изключително добре, по-малко. И ако България каже, избираме и вземаме F-16, цветя и рози ли? Не, разбира се, защото, както каза министър Тагарев, доколкото си спомням, това е само началото, защото въпросът за осигуряването на защита от тези хибридни заплахи, реални хибридни действия от страна на Москва, не се изразява само в закупуване на F-16. Какво от това, като закупим една ескадрила, примерно F-16, при положение, че българските институции, голяма част от тях, в държавната администрация особено, са хора, които са, така да се каже, изпълняват ролята на, така грубо казано, на зелени човечета без униформа. Стана ли
въпрос за това, че един от съветниците на военния министър Каракачанов е бил с отнет допуск. Да, разбира се, министър Ненчев каза, че това е изключително голям скандал, тъй като... Всъщност какво е станало? Един от съветниците на Каракачанов, ДАНС му са му отнели секретния достъп поради връзки с РСК МИК и с, изобщо с руските тук представители в България. Което нали не стана особено голям скандал. Това също е част от хибридните действия върху медиите, които ни поставиха този въпрос. Кажете, много е интересно, като говорим за хибридните атаки, изобщо влиянието на Русия. Много е интересно сравнението, примерно, България-Гърция. Да. Защото Гърция е била отколешен, така да го наречем, приятел на Кремъл, на Москва. И изведнъж... бяха изгонени дипломатите. Но вижте, това е въпрос на национално достоинство. Гърците имат такова национално достоинство, колкото и да са приятели с Москва. Това даже и за сърбите се отнася. Единствено, ние просто коренопреклонно по някаква дълга историческа традиция се кланяме Москва при положение, че колкото повече се кланяш, толкова повече Москва ти налага ограничения в политическото и не само в политическото ти битие, като самостоятелна независима държава, член на Европейския съюз и НАТО. Питам ви, защото нямаме много време. Има ли разлика между проявата на хибридната война срещу България? Аз цитирах холандската министърка на отбраната, срещу Италия, срещу Гърция. В руската стратегия, вижте, Русия си има собствени интереси, ние не трябва да се сърдим, че те имат такава стратегия, защото виновни сме ние самите, че не даваме отговор на тази хибридна агресия. Всъщност, аз не казах какво представлява точно, защото зрителите може да не знаят, но това са комплексни действия от страна на една държава, която без да използвани променно танкове, оръжия, самолети, напада друга държава чрез информационна война, чрез дезинформация, психологическа война, пропагандна война, чрез завземане на държавните институции, внедряване на свои хора в министерствата, в правителството, в президентството. Изобщо една комплексна форма на агресия, която не е свързана непосредствено с военни, милитарни средства за окупация на дадена страна. Просто тя цели да разруши отвътре системата за сигурност и отбрана и фактически тази страна да се предаде без бой. Всъщност, това е целта на всяка една хибридна война. Всъщност, това, което отделни елементи на хибридната война, може да ги открием още в Сун Цзи, който казва, голямото майсторство е да накараш врага да се предаде без да изстреляш един не ми отговорих на въпроса. Да. Каква е диверсификацията на хибридната война спрямо, примерно, Холандия, значи, Италия, диверсификация, Гърция, значи, България? Да стигна до там. Значи, казвайки какви са особеностите, бихме казали това, че да кажем в Холандия основното ният удар беше чрез кибератаки, която не е само сега. Тя беше по време на предишни холандски избори. Те затова се отказаха от електронното гласуване, между другото, холандците. Това трябва да си има предвид, когато нашите хора тук искат електронно гласуване и президента Плевнелиев също днес спомена колко е важно това. Трябва да си има предвид, че е възможно и руснаците използват всички възможни електронни средства, за да фалшифицират тези избори. Те не че не използват и други средства, но особено в тази сфера. Примерно в други страни, примерно в една Германия, да кажем, виждаме, че тя е насочена преди всичко тази война в манипулиране на енергийната политика на страната чрез свои хора като Шродер или създаване на антисистемни, антиевропейски партии като алтернатива за Германия, които оспорват лидерството на канцлера Меркел. Създаване чрез медиите на една абсолютно негативна представа за канцлерството на Меркел, представяйки го като предателство към немския народ, към това, че доктрината на Дугин, например, се използва широко, за това, че Германия е жертва още след Втората световна война и, видите ли, Русия ще й помогне да възвърне своето достоинство, но трябва да се откаже от Европейския съюз. Много интересно, завършваме, доцент Дойчев, но много интересно как така изведнъж на власт дойде в Италия Салвини, който беше известен с тази фланелка, с лика на Путин. Да, наистина. И сега иска отпадане на санкциите. За нас е изключително странно,
защото все пък италианците, може би пък и това е обяснение, италианците не са имали комунизъм, господстващ комунизъм, въпреки че са имали силна комунистическа партия, но тя е била еврокомунистическа все пак. Докато това, което всъщност може би обяснява феномена Салвини, и не само той, също другите популисти там на Пепе Грило, наследниците, това е, че в, според мен, поне, че в Италия, това беше показано до известна степен в доклада на Иван Костов, например, че този либерално-демократичен модел, който съществува в нашите страни, той не е пригоден да реагира на хибридни заплахи, на хибридни военни действия срещу нашата цивилизация. Ние сме настроени така, че трябва да имаме конкретни действия, за да се задейства, да кажем, член 5 в доктрината на НАТО за съвместна отбрана. Докато хибридните действия просто са до член 5, бих казал, образно казано. Под радара. И те са под радара и не могат. И едва сега вече има наченки. НАТО започва да се осъзнава и започва да се създава една нова доктрина, добре, която ще отрази всички тези нови изменения, за да може действително да има адекватен отговор на тези хибридни действия, които, само да завърши, са свързани според мен, че те са нелегитимни, те са криминални, те са терористични средства, преди всичко насочени срещу нашата цивилизация. Много благодаря, доцент Момчил Дойчев, политолог, преподавател в Новия български университет.